Сега искам да ви попитам нещо лично. Има ли хора, които са на 21 години тук? Я си дигнете ръката всички, които са на 21 години. Преди 21 години ние направихме нещо, което не изчезна във времето. Сигурно, защото още тогава вече знаехме, че да правиш музика и да правиш любов са две почти еднакви неща. А по-късно разбрахме и сами, че там, където любовта оставя рани, музиката може да ги лекува. Но това ще го разберете и сами. Ама сега сте само на 21. И точно на толкова, на колкото вярвате или не, е и тази песен. Yeah, the beast.
душата. Слава Добрева, Илиана Цанева!